по малата възраст. Колегата е по-голям от Ория, така че там пробваме и това. След това ще добавя това, което той изпусна. Здравейте и от мене. Ще започна с благодарностите, първо към вас, за това, че отделяте от времето си и сте част от примерите на книгата Белия Дело. Вашето присъствие прави примерата приятно. На второ място благодаря на издателство Сиела, че пое ангажимент към издаването на това изследване, защото то действително беше изключително убедисто и, както знаете, издаването на подобни книги е трудничко. Благодаря и на целият екип, който работи по книгата, и на автора на Кулицата Дамян, и на редактора Христо Блажев, който чухте преди малко, и на коректора, който имаше много навременни намеси по този изключително обемен труд. За какво става въпрос? Мисля, че трябва да започнем с това, че тази книга съдържа подробности за един от епизодите на политическото правосъдие по времето на управлението на комунистическата партия в България. Бих казал, че извън рамките на дейността на така наречения Народен съд 1944-1945 година, България липсва цялостно изследване на политическото правосъдие. Нарича по политическо, защото то е такова. По времето на една тоталитарна държава, правосъдието не е независимо, а е част от цялата репресивна машина на тоталитарната партия и режим. Така че един от приносите, вероятно, на това изследване ще бъде да хвърли светлина върху един от съдебните процеси, който е подготвен от комунистическата партия и показва много ясно как работи това политическо правосъдие. А то работи без отказ. Без отказ. От арестите, през следствието на държавна сигурност, до излизането на съдебно решение. И ако се замислиме върху факта, че подсъдимите по това дело, офицери от една специална разузнавателна секция, чиято дейност, основна дейност е от 20-те години, няма как да си дадем сметка, че 54-та година, когато се провежда този съдебен процес и тези офицери са обвинени за събитията след атентата в църквата Света Неделя 1925 година, е изминал един период, който опира до въпроса с давността. И книгата много ясно показва как комунистическата партия няма абсолютно никакъв проблем с преодоляването на казуса от давност. Нещо повече, от документите, включително и най-важните документи са публикувани в документалното приложение на книгата, ще видите механизмът, по който много бързо, още в 1953 година, в подготовката на създаването на условията за този съдебен процес, е направено това решение. По какъв начин да бъде преодолян проблема с давността? Защото, забележете, тези офицери от 1947-1948 година, по-голямата си част, лежат без присъда в лагерите, включително в Белене. Но 1953 година, тогавашното управление, начало с Вълко Червенков, не може да се позволи те да бъдат освободени. И тогава се предприема тази подготовка за този съдебен процес, именно чрез преодоляване на давността и не само на давността, и на редица амнистии, които са направени
в предходните години. Затова аз не да твърда, че този съдебен процес е процес за назидание, той не е за справедливост. Ще ви помоля тези от вас, които последните кандидатите, много внимателно да четат нашия предговор, защото ние там сме казали, че първо не пишеме тази книга и не сме направили това изследване за пренаписване на нечия биография или за тяхното изпелване. И на следващо място ние като съавтори по никакъв начин не одобряваме какъвто и да е вид репресия, в което и да било време. Защото съм сигурен, че ще има спекулации. Сега е много модерно. Как хората и дори както сега става и в Украина, както става всъщност в Украина, хората, които засягат така болезнени моменти от едно минало, да бъдат веднага обвинявани, че са фашисти. Мисля да спра до тук, за да може и колегата, който между другото има основна роля за появяването на тази книга, аз бях поканен от него преди 4-5 години, ако не се лъжа, за да разчета част от документацията в архива на Държавна сигурност. И моето така участие би го нарекал действително скромно, без да скромно, че излишно. Но все пак, мисля, че е редно да посочим, че сме благодарни на комисията по досиетата, която създаде през последните години много добър режим за ползване на тези архивни материали. Ние задържахме едно 20-тонно дело близо 2-3 години, мисля, че повече от 3 години. И в крайна сметка, и с това ще приключа, без да сме искали, книгата се появява на бял свят в един много интересен момент. Интересен момент, който касае нашето съвреме, е именно казуса с тъпостта, но за престъпленията на комунизма, който седи пред настоящия състав на Българския конституционен съд. Знаете, че през септември месец миналата година Народното събрание, 43-то Народно събрание, извърши промени в наказателния кодекс, с които отмени тъпостта за престъпленията по време на комунистическия период на тоталитарен. В края на миналата година също така знаете, че главният прокурор оспори тези законодателни промени, тези промени, извършени на Българското народно събрание, атакувайки част от разпоредбите пред Конституционния съд, който сега трябва да се произнесе по този казус. Много е интересно да се направи паралел и мисля, че трябва да покажем и това нещо. Защото книгата Белия терор показва как една тоталитарна система няма никакъв проблем да осъди когото и да било, за каквото и да било. Когато потърсихме мнението на известни юристи по този казус, се оказва, че много малка част от тях знаят, че през 1953 година по този начин комунистическата държава е решила един проблем, а именно чрез преодоляване на въпроса с съставността. И също така в книгата е направен един друг паралел за това как действа правосъдието в една нова демокрация, именно след промените в България през 90-та година, именно с въпроса за давността по делото за лагерите. Тоест имаме от една страна една тоталитарна система, за която няма никакъв проблем да осъди, пак повтарям, когото и да е поискала, за каквото и да е. Тук в случая става въпрос за осъждане на 13 души анблок по винение за смъртта на 400 и над 400 души. Представите ли се? Без съдът да приеме конкретика за всеки отделен случай. А по делото за лагерите, прокуратурата, съдът се произнесе създавно, защото тя съществува и не може да бъде преодоляна. Тя седи пред българското правосъдие. Макар че отварям скоби, двама главни прокурори, преди сегашния прокурор, работиха в друга посока, именно към обръщане към Народното събрание за преодоляване на тази тъпост, а не за сега за отмяната, но тук ще спра. Така че има го и този паралел, как демократичната държава и правосъдието, което действително е независимо, след приемането на Българската конституция
1991 година, на практика не може да се справи с наказателното преследване на едни престъпления, колкото и да са тежки. И ние там виждаме, че прокуратурата, въпреки че убитите в лагера край Ловеч са над 150, прокуратурата внесе в съда обвинителен акт само за 14 престъпления. Не че ни зачита другите, а само защото е успял да събере доказателства за 14 убийства. Доказателства с свидетелства, с свидетелски показания, а не така решаване на човешки съдби анблок. Спирам до тук и мисля, че колегата, който е развил, смятам, че книгата ще бъде така предизвикателство, особено в ръцете на българските юристи, защото за първи път тя прави опит за и юридически прочит на този период, който така в историографията се нарича бял терор, защото това, което ние се докоснахме, това, което на практика съществува, е един емоционален, исторически прочит на тези събития, включително и преповтаряне на някои тези като рефрен от историците, и то в един период, в който те също са работили в положение на това обстоятелство да не бъдат свободни в своите изводи, именно когато е съществувал този тоталитарен режим и в последващите години. Благодаря ви за вниманието. Аз ще питам да говоря високо, чувате ли оценка? Да. Защото микрофонът ми е много удобен, не съм свикнал. Поне в средната зала, като ходя малко по-така общо. Не е такова голямо разстояние. Благодаря на всички вас, че присъствате на днешното събитие. Аз се казвам Христо Петров и съм адвокат по професия, практикуващ. Трябва да споделя, че атентатът от 16 април 1925 година е стоял в мен още от впечатление още от малко дете, без да учих пресилно. Научих за него в четвърти клас част по дивознание. Беше 1987 година. Естествено, повече колата ми бяха квалификациите за предстоящото европейско първенство в футбол в Германия и обърнах особено внимание. Но запомних, че... Но най-вече че един българ се върна друго си за друг. Естествено, продължавам да разбера, учителката също естествено влезе от ние ни обясни и нямаше да разбирам за това. Работата по този труд беден терор от 23-25 година започва през 2011. И си признавам, че поне аз пуснах задачата. Ужасно е оценка. Фактологията, която трябваше да проверим, за да писам това, за да беше отробно. Проблемът е, че периодът от 23-25 винаги се обозначава като българския, времето на българския протофашизъм. Съответно, изходите са били преувеличавани, някои преувеличавани. И ние с колегата Христов не можем да писам от предишни следователи. Трябваше да проведем изцяло много изследване от тази мяра. Т.е. да издирваме, да изчитаме дълги ръкописни материали, защото така естествено се чувствах да съм ръка, да издирваме стари, отдавна колени за колени молни, вихтали съдебни решения, просто беше много тежко. Даже помня, това беше още в началото, един раз го водихме в коридорите на комисията по сията, на което аз го съм. Да се разточим слава по делото Коркова команда, която колегата споменава също офицерите от тази секция на Министерството на годината. И изцяло да игнорираме интересни моменти, като изследването на убийството на Александър Стамбулийски, като режимът на военното положение в България, на военно-военния съд. И малко след това аз сам съм убеден, че също стане много грешно. Защо? Защото изпускаме шанса. Изпускаме момента да получим. Това са много важни моменти за историята на българската държава и българското право. Така че, постепенно в хода на писането се
появи тази идея за трите истини, които може така да ги наречем, те са три различни погледа. Бенетерор се развива през 23-25 година. Бенетерор е някъде, как да кажа, художество, така се наложи. Първо, каквото се е случило тогава е било преценено през погледа на самите участващи. Жертви, извършители. Втори прочит на периода през 54-та година българското комунистическо правосъдие, което има свое разбиране. Трети прочит, прави днес ние. И се опитваме, колкото можем да се дистанцираме отстрани, защото това са тежки моменти, които впечатляват. Опитваме се да обясним хладно, както обяснява законодателя, вътре в пресъпа, на фактите и тези закони и положения, които са движили и едните и другите за техните действия. Наистина знам, че някои от вас няма съгласен с някои неща, които ние сме изложили в книгата. Например, голяма част сме израснали с убеждението, че генерал Иван Вълков, военен министър, четири правителства по време на цар Борис III, винаги ще принадлежи на пандемониум на българската история. А Яков Боросиев, който е бил шеф на комунистическите терористични групи за селективни политически убийства, винаги ще обитава пантеона. И обаче не смятаме така. Смятаме, че този подход е погрешен. Боросиев е направил своя избор. С действието си прибягал търпен за първа по себе си. Вълков е действал като военен министър в условията на монархическа конституция, която е търговската. И също така е действал според военните обичаи. Можем да добавим, че беше много трудно да направим този превод именно на действието на мирновременните закони по време на военно положение и по време на военно време. По време си търбиското си бита 23-та година военно положение било обявено в България. Било обявено през 25-та година и след Априлския атентат. За кратък период, 2-3 седмици, имало и военно време. И каква е разликата между двете понятия? Военното положение, научно казано, държавата в военно положение е държава в положение на неизбежно право. Тя е извадила пистолет срещу насочен срещу нея пистолет. Във военното време пистолетът произвежда стрел, за да унищожи противника от среща. Ние трябваше да направим това обяснение. Дали България за този период законът е мълчал по време на война, както казва Цицерон, е писал, са по-точни, или не е мълчал, но има по-друг глас, както бившият конституционен съдия на САЩ, който време пистолет пише. Ние считаме, че първата хипотеза, макар и по-лесна, не е била вярната. Законът е говорил с първо глас, а именно като закон във военно време, във военно време е хаос. И ние това трябваше да го засним. А да го засним днес е доста трудно. Защо? Защото разбирането и обществото е друго. Всички ние сме израснали в първо време в условията на републикански конституции. С диаметрално различни разбирания от военно време е хаос по време на една монархическа. За съжаление, българската правна мисъл има доста беден опит в оценката на юридическите измерения на война, външни и вътрешни. Надявам се, че това, което сме направили, сме определено достъпен език. Цялата тази проблематика, която продължава десетки години, достигва до нас по един, така да го кажем, специфичен начин. Накрая искам да отбележа също моите благодарности към издателство Сиела. Помогнаха тази книга да стане реалност. Аз съм господин Веселин Тодоров, изпълнителен директор на Сиела Нова Мате, господин Константин Йорданов, директор книгоиздаване, господин Захари Карабашнев, главен редактор, господин Христо Блажев, главен редактор, госпожа Катя Найдова, коректор, господин Петър Дамянов, който извърши предпочатната подготовка и господин Дамян Дамянов, който направи вълнуващото в мен. Искам да благодаря на така приятна Томчева,
през чието съдействие разбира тази проблема ще се случи. Накрая специална благодарност на професор Веселин Янчев от катедра Нова история на Софийския университет, без чиято експертна помощ някои въпроси ще бъдат поставени на вършене. Благодаря и още.